Агнешката плешка се смила на кайма. Надениците се изваждат от червото. Двата вида месо се смесват с накълцания бекон, наситнените пресен лук и розмарин, стрития на паста чесън, едно сурово яйце, галетата, сол и пипер на вкус. Формата рин се маже с масло. Бутер тестото се разточва леко и с него се покриват дъното и стените. Част от каймата се разтила във формата. Варените яйца се подреждат плътно едно до друго. Покрива се с останалата кайма. Стърчащите краища от тестото се режат. От останалото тесто се оформя капак, в който се изрязват три дупки, за да излиза парата по време на печене. Поставя се върху каймата и се маже с разбито яйце. Пече се в загрята на 180 градуса фурна за около 1 час и 10 минути. Охлажда се леко и се поднася.